да повярвам, че не можах да влезе в киното. Що не запази места? Миличка, какво направи, бе? Откъде да знам, че има толкова много хора на Бай Иван филма? Много знам аз. Плюс това ти казах, че ей сам този новия, другия българския филм, дете е излязъл, може да отим на него. Никой нямаш. Да, бе, не са гледа такива тъпки. Миличка, обичам те. Ти много се охарчил. Тъй като е Свети Валентин, миличка, не мога да ни отчита повода за пореден път. И съм се подготвил с подарък за теб. Заповядай. Имам подарък? Разбира се. Този път обаче реших да направя нещо малко по-различно. И то е да ти подаря кредитната си карта. Как не те е срам, бе? Толкова ли не можа да си напълниш мозъка да ми измислиш един подарък?